Напоследък TikTok ме таргетира и ми излизат много видеа как хора използват изкуствен тен, за да си направят контур. Сега, аз съм много бяла. Малко ме е страх да го направя, защото преди не съм използвала изкуствен тен. Един път се живее. Така че имам два продукта. Сега трябва да измисля кой да използвам за целите ми. Първият продукт си е за лице и са капки, които пише, че се слагат в крема тип примерно. Пробвам на ръката, за да видя дали ще стане работата. Вече съм сложила крем, така че направо слагам на капчиците. И сега като го разнасям, си мисля, че може би този продукт е за цялото лице и няма да е толкова лесно да направим контур с него. Затова имам и мус. И мисля, че мусът ще е много по-лесно, защото просто мога да го цвъркна на тетката и да стане. Не знам. Че трябва да стоя 1 час с него и ще стоя 1 седмица, което е абсолютно перфектно за моите нужди. Нека да го пробваме, предполагам. Тя попила веднага, не знам колко е достатъчно. Така. О, мирише много яб на кокос. И знаете ли какво? Ще сложа малко и така. Мисля да си контурирам и носа. Като сме почнали поне да го правим като хората. Не знам колко като хората или не го правим, но ще видим след 1 час. Добре, връщам се след 1 час. Не знам защо бях толкова притеснена, стана много добре. С кумата. Устата. Ето тук направих лек контур отгоре и отдолу. Изглежда много натурално. Единственото, с което не съм се справила е носа. Ще се доближа, за да видите грешките ми. Ето тук може би трябваше да го бленда малко повече. Не знам. Контурът изглежда малко странен, но с кулата. Може би трябваше да карам по-към косата също. Но като за първи път, аз съм доволна. Напишете ми в коментарите дали ви харесва резултата и дали бихте пробвали нещо такова. Бай-бай!